Здравейте всички, които гледат, аз съм Краси. Тук с мен е някакъв Абен. Нали бе? Кажи нещо бе. Той може да се чува по-тихо, тъй като съм с колонките. Нали, на 2 август ще ми взимат нов компютър. Тогава ще стигам от компютъра. Той не знае даже, че съм ютубър. Нали бе? То сега ще показвам ножките. Сега ще дам IP-то на сервера. Е така се пише. Е така, горе. Dero.iplay.bg и момент да напиша и числата. Ето ги, или пък там 31 там нещо си, но няма да го пиша, понеже това му е истинското IP. Той се пише, как се пише, фамозен. Този регистър, нали, мафиозата не е мой, аз нямам толкова килове, аз пише The Boss. Надявам да се вижда хубаво. Тя какво казвам? Ти имаш ли нещо да кажеш? И аз нямам нищо. Само един, нали, тук един въпрос, дето сме си го казвали да го питам за лигата. Дали ти са апдейтнала? Апдейтнала ли ти са лигата? Да снимам. Още не. В момента ми е 90 и няколко. Охо, това е хубаво. 70 или 90? 90. Добре. Колко? Не. Моля те! Моля! Бе! Нали знаеш онова въртящото? То се въртя и аз едва го минах. Той мисля, че е мъртъв. Не. Не е мъртъв. И аз паднах, без да искам. Клипчето е 2 минути там няколко си. Сега да показвам следващата, която мисля, че е линия. Да, линия е. Тъги. Ето сега ще ви покажа как да станете VIP. Значи пишете, чакай сега, play. Не, чакай. Нали в Google пишете това, zip.iplay.bg и там правите регистрация. И... Съжалявам, че отгоре се вижда малко тъмно, не малко, а доста, но... Айбе. 10 минути, дали ще успея да покажа ножките на този мап. Трябва да го гледаме, той пише така. Фамозен. Който все още е в началото. Чудо ми. Имаш ли нещо да кажеш? Не. Те няма ли умира, бе? Здрасти, така. Това не ми харесва.
Той е VIP. Лош VIP, лош VIP. Който не може по хоп. Не, че аз го мога да е. Този клип ще бъде качен в понеделник, днеска сме събота. Понеже, нали, аз нямам интернет. Нали, нямам рутер, аз съм с свързване. Уи. Най-накрая ще мина този мап. Дали? Дали ще успеят? Да, успяха, ами господа. Прото. Опсам. Готов. Да го уби. Сега това е линията, да. С О се отива там в менюто. Може да си купувате гравитация, спид. Нали така е? Горила е фамозен. Да ти не казвам истинското име. Да. Аз ще трябва да изтръкам, нали, някакви там клипчета, които съм снимала, защото няма съхване видеото. Имам 40 минути, мисля, че памет общо. Понеже съм на телефона, ако съм на таблета, ще правя много глупости. Да ще спуснем влакчето? Няма го спуснем, бе. Ние сме прото. Уи! На влакчето сме, на влакчето сме, да. И за малко да падна. Фамозен глас Рам да говори. Сега сме на кашунчетата. Фамозен акобря ще ни спести и това. Поне така мисля. Добре. Не знам, че се чува клавиатурата. Кога стигна до там, бе? О, чак, найф да напишем. Да приступим към следващият найф, който е Golden Nautilus. Там как се чете. Или някой, който е по-напред. Да, има. Аде, моля ви се, искам да минете мапа. Да, показвам златната и спирам видеото, нали това ще е само за първи епизод. Ще надявам да не е много тъмно. Опа, изпуснах се телефона. Да не е много тъмно отгоре. За миг стана черно. Ето я златната. Сега ще си купим гравитация, която е 12 000. 12. И нищо ми не дава като за гравитация. Уоу. Останаха още 3 ножки. И ще го покажа в следващия клип. Да, бързо да скачим горе. И качих се, дами и господа, горе. Уху! Горе сме. Знаеш къде съм? Човек! Не! Бе, това ще бъде за този клип. Аз бях Краси и до следващия клип. Абонирайте се.